политическа и макроекономическа стабилност, ниски данъци и бюджетен дефицит, мащабният проект за хай-тек парк. Това бяха само част от атрактивните условия за бизнес инвестиции в България, които президентът представи пред американските топ-менеджери в Бостън Харвард Клуб. Ние сме на ваше разположение, ако искате да работите в България и да споделите с нас част от вашия успех. Работен модел на 3D принтер, мобилен телефон с вграден очен скенер, който прави пълна здравна диагностика и визуализация на хай-тех идеи чрез лего конструктори бяха само част от атракциите, с които Плевнелиев се запознава в Масачузетския технологичен институт. В най-големият бизнес инкубатор в света Cambridge Innovation Center, българският президент видя правилният модел за организация на София Тех Парк. Именно в тези лаборатории на Cambridge Innovation Center е стартирал и се е развил бизнеса на една от най-атрактивните в момента операционни системи за смарт-телефони. Тук се извършва и техническата обработка на музикалните записи на една от най-големите световни звезди – Бейонсе. Близо 500 водещи световни компании работят в офисите на центъра в момента. Срещу наем от $300 на месец те получават уникални условия за своя успешен бизнес. От кабинети секретарка до фитнес, храна, напитки и дори безплатна бира в четвъртък. Ние не търсим парите, те идват сами при нас благодарение на добрите идеи, които се раждат тук и които привличат финансовите инвеститори да влагат милиарди долари годишно. Ирина е единствената българка, която работи тук и макар че е вице-президент в компания за проекти за устойчиво развитие и енергийна ефективност на сгради, иска да направи собствена компания и в България. По думите й обаче, стартът на бизнес у нас е все още много труден заради тежката бюрокрация и липсата на уеб информация за потенциални кадри, които могат да бъдат наети на работа. Искаме да направим един софтуерен продукт и да наемем софтуерни програмисти, които са българи, много талантливи. Ако може някакси да се направят стажове между университетите, така че да имаме програми, по които да ги набираме тези хора. В момента ни е изключително трудно да ги намерим по интернет. Покана за разширяване на изследователската им дейност в България след изграждането на София Тех Парк Росен Плевнелиев отправи към ръководството на един от най-големите изследователски центрове за биотехнологии в Америка. Инвестициите в технологиите на бъдещето са стратегически приоритет на България, посочи държавният глава по време на тази своя последна среща в Америка.